подготвя на нашите приятели. Наистина, меко казано, съм очарован по повод чудесното мероприятие, свързано с изложбата, посветена на цар Самуил. Българският цар Самуил, който е бил близо 20 години владетел на България. След смъртта на цар Петър, след преземането на столицата Преслав, заедно със своите братя, един от основните стожери в управлението на България и след, знаете всички, вероятно, по-скоро историците след това ще кажа по-подробно, след смъртта на Борис II и цар Роман, той става по логичен и естествен път и владетел на България, цар и самодържец на всички българи. Не случайно казвам български цар, защото съм убеден, че всички тук присъстващи са убедени в това и самата изложба е доказателство за моите думи. Цар Симеон живява в изключително трудно време, може би едни от най-трудните години исторически моменти в цялата българска история. Но въпреки това, той направи и съумя да направи всичко това, което нашите владетели през средновековието търсиха начини и път за устояване на българщината, запазване на изконните български предели и територии и обединение на целокупното българско племе. Цар Симеон е един от великите български царе и владетели, който неразривно е неразделна част от нашата история, от светлите страници, златни букви в нашата история, който ние не само трябва да помним, трябва да се гордеем с това, което е било. Разбира се, да следваме пример на всички онези разумливи българи, които са и знайни, хиляди знайни и незнайни герои, които са умряли за свободата и уверението в България. Не само да следваме техния пример, а наистина да бъдем, да се гордеем с тях и да напред наистина българската българщината да бъде в нашите сърца. Така че още веднъж наистина нашите адмирации към организаторите, наистина чудесна изложба. Аз съм убеден, че всички тук присъстващи сме единомишленици. Дай Боже повече такива като нас. Самия факт, че този български културен клуб в Струмица не може да събере, а виждам вече отвънка хора, това е съвсем показателно, че наистина пътя е един, пътя е верен, всички ние вървим по него и аз съм убеден, че рано или късно всички ние ще бъдем в едно общо държавно управление, една дума, за която ние всички трябва да се позволим, това е думата България. Благодаря.